Привет, аз съм Жоро и днес ще си говорим за това какво има в моята раница. Първо, самата раница. Използвам голяма раница на National Geographic, която е с мен вече 2 години и нещо. Раницата е преживяла доста неща, била е на доста места, но все още се държи, що годе добре. Доста голяма е. Преди ми служеше страхотно за канонската техника, която беше доста по-обемна. Сега за Fuji, която е доста по-лека, даже ми остава свободно пространство за лични вещи, както и за други неща. Започваме с отсека с техниката. В нея държа всички обективи и тела, както и няколко други неща. Първият обектив и тяло е Fuji 23 мм на Blenda 4 върху X-T2. Това е работния кон, или както искате го наричайте. Това е нещо, което е с мен почти през целия ден, неотлъчно. Самият обектив позволява да се снима абсолютно всичко. Може да снимате както репортаж, така и спорт, така и портрет, така и пейзаж и какво ли още не. Голямо предимство е, че веднага, щом погледнете самото тяло, може да видите на какви настройки снимате. Ето това са последните настройки от последната сватба, която беше градинско парти на открито, доста тъмничко. Както виждате на 6400 ISO, напълно използваемо, картинката е прекрасна, цветовете са далеч по-точни от на Canon, както бяха преди, и въобще позволява да се снима на доста по-тъмно място. Всяко едно от телата ми има ето такива държачи, които влизат в ето това нещо, което пък се слага на колана. И по този начин техниката и цялата тежест не са на раменете или на гърба ти, а са на кръста ти. И така е много по-лесно и не се натоварваш, особено важи за по-дълги ангажименти. Казвам всяко едно от телата, защото освен това X-T2, в раницата ето тук има и още един брой X-T2 с обектив 10-24 на Blenda 4, с който записваме в момента. Следващият обектив, който адски много харесвам, е Fujifilm 56 мм на Blenda 1 и 2. Това аз наричам портретникът. Това е нещото, което всички абитюрентки адски много харесват, защото прави онези снимки, които сте виждали с много размазан фон, букета на фон и така нататък и така нататък. Помага адски много за изолиране на обекта, който снимаш. Както и като един еквивалент на 85 мм, ти помага да стигнеш с поглед до по-далечни неща. Както той, така и всички останали обективи на Fuji са метални, с ръчна бленда, което е много приятно по време на снимане, а и веднага и много лесно можеш да разбереш на какви точно настройки снимаш и на каква бленда. Следващия от обектив е ето този малък сладур тук, който е 35 мм на Blenda 2. Толкова е малък, че понякога изглежда като играчка, но всъщност не е така. Това е страхотен обектив. На Blenda 2 е достатъчно остър, няма нужда въобще да се затваря в повечето случаи. Има много приятно боке, много бърз и тих автофокус и на всичкото отгоре е защитен от влага и прах, т.е. ако навън вали, но малко, не твърде много, може да сте спокойни да ползвате него в комбинация с X-T2, защото и той е влаго и прахоустойчив. Ето това празно място тук, както ви казах, е за Fuji X-T2, второто ми тяло, в което в момента записва. Той е с обектив 10-24, самият обектив е прекрасен, широкоъгълен, страхотен е за интериори, може да снимате в автомобил или пък да видите колко много голяма може да изглежда дори най-малката стая, в която снимате. Ето тук са държачите, които използвам за закрепяне на колана си, на които слагам фотоапаратите си. А ето тук е едно от зарядните на Fujifilm, които използвам за зареждане на батерии
когато сме на снимки. С това този отсек се изчерпва. След като приключихме с техниката, продължаваме с аксесуарите и другите важни неща в раницата. Първо и най-важно е комплекта за спешно реагиране, в който има батерия на Fujifilm и един комплект презареждаеми батерии за светкавица. Нататък, ето тук е тъй наречения дъждобран, който идва с самата раница. Това е нещо, което покрива цялата раница. Това ще е малко шумно. Това е нещо, което покрива цялата раница, когато завали, за да не се притесняваме за нашата техника. Въпреки че повечето фотораници са от много качествена материя и не пропускат вода или пропускат много малко, някои от производителите решават да включат ето такова нещо за допълнителна защита от пръски, дъжд и така нататък. В другия страничен джоб се крие една светкавица. Това е METS 44 AF2, която е TTL-ска светкавица за Fujifilm. И както забелязваме в момента, явно е с... Ето, батериите заредиха. Помислих, че е с изхабени батерии. Светкавицата е доста голяма. Това е първата светкавица за Fujifilm с TTL, т.е. мерене през обектива, които си говорят с тялото. Това е първата светкавица, която взех, но подозирам, че скоро ще бъде сменена с по-малък вариант на светкавица за Fujifilm. В този джоб се крият няколко неща. Още една батерия, задължително. Малката сладка светкавичка, която идва с Telata XT2. Върши работа, малко бавно зарежда, т.е. ако снимате веднъж, трябва да изчакате малко време, докато имате възможност да снимате отново, но може да спаси ситуацията в определени случаи. Изолир банд, доста ползван, изключително важно нещо. Още батерии, ако не се лъжа. Да, точно така. Още батерии, презареждаеми за всеки случай. Както и ленс пен за почистване на обектива. Друго, ето тук е такива капачки за телата, обективите, когато се сменят. И даже това не е червило, а това е още една четица за почистване на техниката, която даже пише Canon. В този джоб тук се крият визитки. Адски много визитки. Човек трябва да има, за да раздава винаги. И освен визитки, се крие и Panadol. Никога не знаеш кога ще вдигнеш температура, кога няма да се почувстваш добре и ще трябва да се вземат някакви мерки, за да можеш да довършиш реално снимането, което си започнал. Не знам дали се вижда добре, но ето това също са джобове. В тях аз държа своите мемори карти. Сега ще ви покажа. Мечо Пух е казал колкото повече, толкова повече и аз съм напълно съгласен с него. Доста памет е това за снимане на доста неща. Също така и тук има мемори карти. Ето 64 гигабайта, 16 дори за по-малки неща, по-бързи снимки, да кажем. Важно е да сте наясно кои карти са ползвани, кои са форматирани, за да знаете, когато започне да ви свършва мемори картата в фотоапарата,
Да не стане така, че да вземете друга карта, която е почти пълна, или пък неформатирана и да трябва да губите допълнително време. Добре е да си направите някаква собствена система. При мен е много проста. Тук са пълните, тук са празните. Ако и за вас работи нещо подобно, супер. И последните две отделения в момента са празни. Ето тук по принцип има доста пространство и го използвам за оставяне на лични вещи. Да кажем жилетка, ако ти стане студено, или бутилка с вода, за да има какво да се пие, или нещо бързо за хапване, от рода на протеинов бар или нещо подобно. Никога не взимайте шоколад, разтича се, става страшно нещо. Това е едното пространство, което в момента е свободно. А другото е ето това отделение за лаптоп. Обикновено, когато си взимам лаптопа и отивам на някъде, не на снимки, ето тук стои той, има достатъчно пространство и е защитен. Ето това е съдържанието на моята раница. Техниката и аксесуарите, които ви описах, позволяват да върша повече от 90% от ангажиментите си, да снимам корпоративни събития, да снимам портретни фотосесии, интериори и най-вече сватбена фотография. А каква е вашата раница? И какво има в нея? Разкажете ми за това в коментарите под това видео. Поздрави и до скоро!